Здравейте, уважаеми приятели! В случай не съм доктор, просто Йовко. Така, намираме се в дискусия, която надявам се ще е така много полезна за вас и ще даде отговор на много ваши въпроси, които напират във вас. Ето ги нашите завършили домашни ученици. Забравихме да направим постера наша гордост. Така че не ги жалете. Те са тук, за да отговорят на абсолютно всички въпроси. Вероятно някои въпроси, които ще зададете, може би ще са малко неудобни. А пък ако не ги зададете, аз съм подготвил няколко такива, тъй че няма измъкване. Така, имаме ли микрофон? Свободен. Добре. Значи има един микрофон, който аз ще подавам и ще ми помагате да се подава сред вас, които имате въпроси, за да може записа да е по-качествен. Така че думата е ваша. Добре, имаме въпрос от публиката. Заповядайте. Чува ли се така? Не. Ще седнеш ли отзад? Като погледнете назад по вашия път като домашни ученици, какво съжалявате, че вашите родители не са направили? Даваме подред от ляво надясно. Давайте първо. Така, добре, иначе ще посочвам. Най-ми е лесно. Лично за мен е така, предполагах, трябва да се помисля. Нещо, което съжалявам, че нямах повече достъп, беше, че нямах достъп до лаборатории, достъп до повече групови активности, свързани с интересите ми, особено като по-голяма. Добре, сега. Добре, сега малко по-различно. Но така нещо, което ми липсваше като по-голямо особено, беше повече занимания групови, свързани с интересите ми. Имах занимания, но ми се искаше повече. Това е нещо, което бих променила. Аз честно казано... Аз честно казано не знам. В момента абсолютно нищо не ми идва на ум, тъй като винаги родителите са подкрепяли моите интереси, това, което съм искала да правя. Дали съм искала да ходя на балет, дали съм искала да ходя на бокс, винаги са ме окуражавали да съм там. За други неща, честно казано, в момента наистина просто не мога да се сети, така че ще дам думата на Боби. И този микрофон трябва. Добре, така? Добре. Ами, бих казал, че това, което, гледайки назад, може би ми е липсвало, е малко повече управление на времето. Тоест, това е нещо, върху което, ако можех да се върна назад и да дам съвет на себе си или на майка ми, бих казал, че е нещо, върху което трябваше да се наблегне малко повече. Но от друга страна пак е нещо, което се учи. Така че пък и научих други неща през това време. Така че не бих казал, че е било излишно, но можеше да бъде и по-добре. Интересен е въпросът с съжалението, защото всяко нещо, което съжаляваш, че ти се е случило, в същото време осъзнаваш, че е трябвало да ти се случи, за да станеш такъв какъвто си. Все пак, ако говорим практично, аз съм съгласен с Бобеца, особено в тинейджърската възраст, някой да ти помага да си организираш времето е много полезно. И също така щях да се радвам на сега, гледайки назад, на повече натиск. В смисъл, децата са способни да вършат много повече, отколкото собствените им страсти им позволяват да вършат. Тоест имат способност за повече натоварване, отколкото те самите се стремят в доста случаи. В някои случаи е обратното. В моя случай е точно така. Имах възможност да правя повече работи, просто имах и свободата да уплътнявам времето си с неща, които може би можех да намаля като консумация на време. Нали, няма нужда човек да чете Карл Май 10-15 пъти една и съща книга. Нали, това е
излишно. Но да, малко повече помощ в контрола на собственото ти време помага. Това уточнение. Всички казахте, че предимство на вашата схема на обучение е социализацията, това, че сте имали възможност да изберете с кого да си общувате и това, че сте имали възможност да си общувате с по-възрастни от вас хора. Добре да е в едно училище, където има 3000 ученици, избора не е ли по-голям? Нима вие сте имали по-голям избор от това? Значително повече от 3000 ученика. Абсолютно, 3000 е мизерна бройка. Не, това си е съвсем... Не мина на запис. Така ли? Какво каза ти? Къде го кажи? Да, има в целия свят значително повече от 3000 ученика или 3000 човека. Това казвам. Да. Има, само сега ще продължа какво ми е мисълта. Стойността на социализацията не се състои в бройка реално. Защото социализацията представлява способността да общуваш. В интерес на истината най-полезното нещо за социализацията на един човек е не голяма бройка хора, а дори един човек, който е много способен на това. Ако намериш няколко такива човека, способността ти да общуваш експоненциално нараства. Другите искате ли да добавите нещо? Че беше достатъчно. Аз една новка само, която да добавя. По принцип всички от нас са израснали като домашни ученици, така че ако искате да получите най-полезните отговори от нас, не ни питайте да сравняваме как е в училище, не знаем как е. Това е истината. Ние можем да ви дадем перспектива за нашето преживяване като домашни ученици, но вашето преживяване като ученици, които са ходили на училище, ние наистина го нямаме, така че за тези сравнения не можем да помогнем. Аз мога да помогна. В смисъл... Да, в крайна сметка идеята на дискусията е да хората да получат отговори. Нали, наистина някои отговори, повечето от отговорите ще ги получите от нашите завършили домашни ученици, но наистина, както Тери каза, някои въпроси те няма как да ги оцените, да отговорят на тях, понеже те не са присъствали в другата част. Така че аз мога само да вметна, че разликата в социализацията, на която са били подложени нашите деца, и тази, която е в училище, е коренно различна. Бройката наистина не е важна. Важно е с колко различни хора се социализираш. В училището са 3000, обаче са еднакви. Защото това е системата, да ги направи еднакви. Те са на почти най-съща възраст, в капсулован формат се обучават, долу-горе на едни и същи стандарти. И тази социализация е твърде ограничена. Заради почти еднаквостта на мисленето, на които те са, на формирането на мислене, на което те са подложени в училищната система. Защото това е идеята на училищната система. Докато нашите деца се социализират, са се социализирали и продължават да се социализират с най-различен вид хора от различни прослойки на обществото, различни по интелигентност, различни по професии, на възраст. И това всъщност е богатство на този тип социализация. Благодаря. Да. Кажи, аз ще повторя въпроса, за да може да се чуем. Да, здравейте. Моят въпрос е: имате ли житейска цел, на която да почините живота си? Ако имате, каква е? И съответно, с какво домашното образование ви е помогнало за сформирането на така цел? Чули се от всички. Имате ли житейска цел в живота, която да преследвате, и с какво домашното образование е помогнало в пътя към реализирането на тази житейска цел? Мога да започна. Житейска цел е много голямо и страшна дума така.
Голямата житейска цел я има. Голямата житейска цел е живея, за да служа на хората, да обичам хората така, както обичам себе си, да помагам и всяко нещо, което правя, дали ще е свързано с работата ми, дали ще е свързано с това, което правя след работа, с семейството ми, е обвързано с това, че аз искам да служа на ближните си. И това е моята голяма цел. Сега това е много голяма цел и, нали, това, което домашното образование до голяма степен ми даде, да мога и да разделя малко по-на малки цели, защото аз мога да стоя вкъщи и да пия бира с приятели и пак служа на хората, защото се прекараме добре, нали? Което не е особено полезно и не води към нещо по-голямо. Домашното образование е нещо, което ми помогна да формирам, лично на мен много ми помогна да формираме умението да правят цикли на развитие за себе си и цикличност на целите си, която е обвързана с времето. И това дойде до голяма степен от спорта, защото в спорта имах годишен календар със състезания, имах годишен цикъл на подготовка, който се делеше на месечни цикли на подготовка, на седмични цикли на подготовка. И това нещо дойде като модел, който след това се научих да го прилагам и в образованието си и в личните си цели и неща, които искам да постигна. В момента съм на такова място в живота си. Аз тъкмо завърших бакалавъра си. В момента просто целта ми е да работя добра работа, да използвам уменията, които имам и да правя света по-добро място с тях, нали? И това е, но определено домашното образование ми помогна да се науча как да поставям цели и да работя към тях и да мога да си ги следя и да си ги постигам и да ги променям с времето, когато израствам и получавам по-добро разбиране какво се случва. До някъде моето е подобно като на Теди. Според мен това, че имах възможността да пробвам различни неща спрямо моите интереси, до някъде изгради тази голяма цел, която искам да постигна. Аз не обичам да говоря така публично за целите си много. Затова ще говоря повече за това всъщност какво ми помогна. Но абсолютно за мен домашното образование не е родителите да преподават урока на децата, а децата да се научат да учат сами. Това, което аз от 9 клас до 12 правих, е, че цялата програма с всички изпити и тестове за годината си я правех аз. Да, дали беше напълно успешно всеки път, имах своите пропуски, разбира се, но Теди направи сравнение с спорта, аз правя сравнение с ученето. Това, че имах възможността да си подредя нещата поетапно, да знам кога имам тест, какво трябва да свърша преди него, без да има някой, който постоянно да ми мели на главата, седнали, написали си нещата за утре. В един момент това нещо ми помогна да започна поетапно, както каза Теди, да разпределям голямата си цел на едни малки стъпки, които са път към сбъдването на тази голяма цел, постигането. Това е малко голям въпрос за бърз отговор. Житейската цел. Като цяло, до сега в живота си доста неща съм правил, защото са редни, защото мога. Включително и голяма част от образованието, някои от състезанията, на които съм участвал. Но като цел бих казал, че имам обща идея за това каква би била, но ми трябва още малко време да я доразвия. Да. Давай. Аз не съм добре. Давай ти, защото... Защото мога ли? Защото можеш. Житейската цел. Имам обща посока на живота. Бидейки човек с вяра, имам принципи, според които вървя и с които живея. Ако говорим практично за целта на живота ми, което е много интересно нещо, защото аз, когато бях момче, което четеше рицарски романи, аз исках да променя света, както всяко малко момче. Когато порастваш, започваш да си даваш сметка, че нещата, които можеш да променяш, зависят до голяма степен от това, което можеш и това, което правиш. И започваш да си коригираш и насочваш посоката
също съдържайки този мъничък малък детски идеал, че искаш да направиш нещата по-добре. Искаш да повлияеш неща. Но започваш, ставайки възрастен, да разбираш какво струва това. И започваш да наместваш и да насочваш житейските си цели, защото в един момент означава, че житейската цел се състои от цели. Всичко, което моите колеги по образование казаха, изисква. И остава си същото. Стремеж, породен от вяра и убеждение, че наистина желая да влияя положително на всичко около мен, започвайки от дребните неща, от хората около мен, след това продължавайки към отговорностите към близката общност, след това към по-голямата общност, която бидейки вие, и след това продължава по същата стъпчица, според каквото мога, към града ми, страната ми и каквато друга възможност ми се отвори. Това. Само искам да допълня това, което казах по-рано, че по принцип имам няколко идеи за целта си, т.е. много общо говорих преди малко, но по-скоро би ги обсъждал в лични разговори, тъй като не е точно за официален разговор, съжалявам. Все още. Има време. Заповядай. Понеже няколко пъти споменахте за изграждане на взаимоотношения с хора с различни ценности, виждания, вие вече сте част от света на възрастните, извън училищната възраст. Имате ли такова впечатление, че при първи контакт, при запознанство получавате някаква по-особена реакция от други възрастни? Има ли някакво, да сте усетили по-различно отношение? Да споделите впечатления просто. Нещо, което мога да споделя, това беше така. Когато бях по-малка, определено да, 150%. Всеки възрастен човек около мен мислеше, че има право на мнение по този въпрос. И Лелката от магазина ме питаше аз как ще науча математиката и въобще беше доста... Включително и хора, които всъщност зависех от тях, развитието ми зависеше от тях, имаха силно мнение по въпроса за домашното образование, което не винаги беше положително. И определено така се отнасяха, имаше хора, които се отнасяха по-различно. Колкото повече растях, колкото повече се формирах като индивидуалност, това нещо отпадна. Мога да кажа, че в последните няколко години даже не е било част от разговорите ми. Просто до голяма степен за нас домашните ученици, това, че сме домашни ученици е голяма част от индивидуалността ни, личността ни, докато сме по-малки. И е нормално това да е нещо, с което ние се самоопределяме, нещо, което да се коментира много. Но колко повече изграждаме личността си, домашното образование то остава част от нея, но се появяват много неща, които това съм аз. Нали? Аз днес не съм само домашен ученик, аз днес съм програмист, днес интересувам се от наука, днес правя много други неща, които домашното образование просто не е първото нещо, за което говорим. И това различно отношение го няма и не съм го усещала последните, може би, 5-6 години. Аз сякаш не съм срещала някакво по-различно отношение, като по-малка, както каза Теди. Интересното е при мен, че сякаш... в най-ранните години не си спомням какво е било, честно казано, но по-нататък... При мен обикновено връстниците разбираха след 4-5 разговор, че аз не ходя на училище реално. И не е било нещо сякаш толкова странно. Може би са се чудили, но бързо сме преминавали към друга тема. В последните 2-3 години, може би при мен не е ставало така дума, защото сме вече по-големи и хората бързо забравят. Ти къде учиш, нали? В кое училище си? Така че е интересно, защото това, което аз лично забелязвам, нали, лично мое мнение е, че някак си може би привличаме една идея повече хората, защото имаме, да кажем, една малко... Казваме нещата по един малко по-различен поглед, защото не сме стъпвали в училище. И въпреки, че пряко не говорим за това, ценностите, които са изградени в семейството ни, виждането, което е изградено чрез домашното образование, относно всякакви въпроси, най-елементарни до по-сложни, може би прави впечатление. И хората по-скоро се впечатляват и не се виждат като малко по-интересни личности, може би. Това е, което аз съм забелязала от мой личен опит.
Аз може би бих потвърдил опита на Тедито в случая. Като бях малък, имаше хора, които се очудваха. Може би не всички имаха мнение, по-скоро бяха единици. Но винаги беше така някаква интересна тема. Ти защо не ходиш на училище? Какво става тук? Екзотика, да. Но в последствие, нали, когато може би някъде от 17 нататък, просто хората започват да те третират по-скоро като възрастен, а не като дете и някакси целият въпрос за образованието почва да отпада. В някое време ще има някой въпрос, примерно ти всъщност в коя гимназия си завършил или нещо подобно, но той е рядък. Повечето хора не си говорят само за това. По принцип. Почти никой. Добре. Това всъщност опира до въпроса колко си чаровен. Вие се смеете, ама то си е така. Значи, когато аз растях, думата домашно образование беше непозната в България. Което означава, че ти имаш правото на първи контакт. Което означава, че ти си домашния ученик. И чаровността ти е нещо, което е от значение. Ако знаеш, и ако си чаровен, хората са, това домашното образование е нещо великолепно. Изключения правеше конкретни случаи с много идеологически осъзнати комунисти, с които съм се срещал, които откровенно твърдяха, че децата принадлежат на държавата и родителите нямат право да ги пипат. Това бяха изключенията. Но като цяло, по-нататък в живота, това нещо ми служи като много лесен начин да си намирам работа. Аз не се шегувам. Когато кажеш, че ти сам си конструирал образованието от 16 годишна възраст нататък и така говориш добре и очевидно знаеш неща, това хората автоматично с работа и бизнес се като ето човек, който също може да носи отговорност. Колко хубаво. И това е единственото нещо. Когато си възрастен, почти никой не говори за образованието. Или как си учил. Освен ако не стане въпрос, набира. Въпрос, че бързо може. Благодаря. На плаката за вас има и християнство. Как е повлияло това върху вас? Има ли място за домашното образование? Каква е ролята му? Къде е позицията му? Кой иска да? Мога да ви поздравя за това. Аз мога така в едно изречение да го отговоря. Да, семейството ни е християнско семейство и това просто беше част от ценностите, които с нашите родители сме комуникирали, които са придали и са допринесли да са и наши. И за мен лично това станаха впоследствие и моите ценности, а не само ценностите на нашите и това, дето вкъщи нашите го вярват. Но да, с една дума имаше християнство в нашето домашно образование, както имаше и много други неща. Кой? Аз бих казал също, така че. Някой друг иска да... Защото питаш? Каже нещо повече. Добре. Християнството е нещо централно за начина, по който аз виждам за света. Това е нещо, което информира и формира голяма част от не голяма, всичката, изборите ми, решенията ми, дори мотивира усърдието ми по отношение, когато бях по-малък, свързано с обучението ми. Защото основен въпрос на хората е, нали, какъв е смисъл на живота ми, и аз вече имах и пример, и обяснение, и принцип, и това за мен не беше въпрос, вече беше въпрос на практика. Това реално повлия и реши много от въпросите, които си задавах докато растях, даде ми посока, предвид моята лична хаотичност, някаква концентрираност, която ми помогна с твърде много неща. Впоследствие и с изборите, които правих. Аз съм изключително благодарен за това нещо. Това всъщност според мен е най-ценното, което съм взел от домашното си образование. Преди всички неща, преди всички ползи, практични, силният център, който изградих, и самосъзнание, и принципност. Това е най-ценното нещо, което аз взех от семейството си. Благодаря. Може ли да попитате защо е най-ценното? Говориш, че е най-ценното. Конкретно. Тема на отделна лекция.
Ако искаш, може после, няма проблем. Аз само исках да допълня нещо, което Теди и Георги не казаха, че всъщност християнството е до голяма степен част от ценностите, които все едно са в основата на идеята за домашно образование. В смисъл идеи като това, че родителите са отговорни за децата си, че родителите трябва да свършат тази работа за образованието на децата си. Така че и това също е начин, по който християнството е повлияло нашето домашно образование. Благодаря. Има въпрос.